Здравейте и добре дошли! Днес ще си говорим за това как да се справим с жива, да- как да постигнем жива кожа, жизненост, излъчване, сияние. Всеки от нас познава добре лицето си и знае кога то е така витално, светещо и кога е нещо като лош ден за косата. Само, че за кожата. Естествено, това е много свързано с това дали първо сме се наспали, дали сме пили достатъчно вода и дали сме хапвали правилната храна. Но отвъд това, исках да ви разкажа моята история. Когато бях малка на 15-16, точно когато момичетата се вълнуват да започнат да се разкрасяват, моята майка работеше за една масова козметична компания и от нея идваха един куп продукти за всякакви нужди. И естествено аз исках да изпробвам всеки един от тях. И така, силно вярвах, че те са отговора на а, вечно младата кожа, защото това беше шведска козметика и така ам, много хубави неща четях оттам. След което заминах да живея в най-различни страни и всъщност се оказа, че климата много влияе на това как се чувства кожата. В по-влажни климати нашите бръчки изчезват. В по-сухи климати всъщност имаме нужда от повече влага. Измина много време и тестове с най-различни продукти. Помня, че съм си купувала едни от най-скъпите козметични продукти, кремчета на най-известните марки, цяло състояние. И някак си дори си дадох сметка, че индустрията много силно ни убеждава, че ни трябват тези неща. Докато не срещнах силата на етричните масла от Дотера. Защото тогава успях да подбера съставки, които наистина да откликнат правилно на лицето. Но всичко започва с две много прости стъпки. На нас ни трябва чисто лице и влага. Най-често това би било някакъв ценен, качествен хидрозол. Качествен означава, че можем да го приемем и вътрешно. Тоест, това беше а, едно от първите или вторите неща, които аз търсех. Исках козметиката ми да може да бъде и поглъщана. И, значи, трябва ни хидрозол. Много хубаво може да бъде розовата вода. И след това маслен разтвор, който да затапи водата в кожата, да го държи по-дълго в тази част на тялото. И всъщност днес ще говорим именно за тези няколко стъпки, как може всеки от нас да си направи такъв серум. И често ние си казваме, добре знам, че красивата кожа идва отвътре, обаче ми трябва нещо и отвън. От всички останали уроци, които сме научили покрай Дотера, знаем, че когато имаме някакъв проблем с кожата, екземи, псориазис, розацея, ам, всякакви други състояния, които се показват, те са свързани с нашата вътрешна среда. Дали е свързано нещо с черен дроб, с микробиом, това не винаги може да знаем веднага, но за това работим и в двете посоки. И моят живот, след като родих първото дете, бях на 33, стана естествено времето за мен се скъси и аз исках много лесен и приложим начин да се грижа за лицето си. Много често ето тук ми се появяваха едни като пъпчици, както и по брадата. И това беше свързано с
някаква непоносимост към храни, към млечни, към глутен, вероятно. Ам, и когато забременях, получих и едни много неприятни екземи тук в района на ръцете. Точно на щипките. Тогава научих, че приемайки ензимите и омега масни киселини вътрешно, ам, както и днес го правя заради кожата, аз приемам два пъти, не, две капсули ензими, три пъти на ден, заедно с омега масни киселини спрямо дозата, която дали ще е VM, омега на Lifelong Vitality или омега, което е сега новото, той има различна доза и съответно се съобразявам с дозата на самия продукт. Тези 4 неща променят всичко. Естествено, след това дойде и нашия любим колаген, Meta Power Advantage, който не е само колаген, той се грижи за това да подмладим изцяло клетките си. И започнах много често всеки ден да го приемам в рамките на 2 години. Кожата ми днес на 43 е по-добре, отколкото беше на 33. И това не го чувствам само аз, казват ми го и други наблюдатели, които ме познават от онова време. Но това е ключа да разберем как можем да активираме силата на тялото, така че да се излъчи на повърхността. Когато започнах да изследвам как да си направя серума, научих, че най-скъпите масла са за кожа и за душата. Кои са те? Тамян, сандалово дърво, роза. Много от тях, смирна, много от тях се използват и за духовните практики. И се чудих защо ли те са едни и същи. И си дадох сметка, че колкото повече ние пречистваме душата си и така, свързвайки се със своята сила, вътрешна енергия, толкова повече това се излъчва и навън. Нашата светлина започва да се проявява. Колкото по-малко имаме страх, срам, притеснение, кожата започва да чува, клетките започват да реагират и да се променят. Та сега днес ще ви споделя и една кратка презентация за това как да се погрижим по-цялостно. Я да видим дали ще стане. Ето я. Благодаря на Ани за помощта и на Гери за разговор и дискусията, която направихме по темата. Освен тези първи стъпки за външно приложение, истината е, че кожата ни наистина е едно огледало на това какво се случва в нас. Всичките му симптоми, сухота, зачервяване, пъпчици, чувствителност, те са сигнал, през който ние може да се ориентираме и да подхраним цялото тяло. Ще ви дам пример с моята розацея. Научих, че тя е огън, т.е. много гняв понякога се качва в главата и този гняв излиза през лицето. Тоест, нищо, което аз толкова му слагам отвън, няма да го промени. Независимо, че сме чели с всякакви видове и кари, люто, горещо, студено и всичко това естествено влияе, но то е само върха на айсбергът. Отдолу стоят много процеси, емоционални и физиологични, които всъщност създават този ефект на лицето. И затова истинското решение е системно и започваме с него отвътре. Най-често това пречистване е много добре да става с зендокрин, лимонна трева, гераниум, тамян. Това е прекрасен
подход а, да подкрепим вътрешните процеси на изваждане на това, което се крие в тялото. В една празна капсула може да сложим по 2 капки, 2 пъти на ден. Чудесен старт. Ето ги и трите по-големи истини за нашата сияйна кожа. Това е система, както всяко нещо. Казахме, клетката ни трябва да е хидратирана и подкрепена с верните нутриенти. В днешно време нашата диета е така доста оскъдна, има доста въглехидрати, при някои хора има а, местни продукти, при други зеленчуците са много, много малък, много мал, не толкова разнообразни. Тоест, примерно, лято ядем краставици и домати. Клетката се нуждае от много голямо разнообразие от зеленчуци. 15-20 вида на ден. И често ние това, особено зимните сезони, не може да го осигурим. Да е прясно, да е сезонно, да е локално. От тази гледна точка, откакто аз ползвам VMG, кожата ми разцъфна, тъй като там всяко една доза има 75 растения, които са внимателно подбрани. И дори ако човек си прави сутрин сок от зеленолистни, не винаги е достатъчно, за да можем да дадем такава живина на тялото. Хидратацията отвътре е супер ценна и се оказва, че много жени не могат да постигнат целта си от литър и половина-два или дори повече, за да подкрепят тялото. Или когато това го правим, то просто преминава през нас и не попива в клетките, не се хидратира клетката, просто се отмива от тялото. Затова аз лично много ми харесва да ползвам електролитите, които съдържат и магнези във вкусна ягода. Това ми е любимо. Особено установих, че изпивайки такъв 1,5 литър течност, нямам тези желания за захар. Захарта и тестото са едни от най-честите провокатори на всякакви възпаления и те много бързо излизат на кожата. Не знам дали сте забелязали, но примерно ако ядем баничка, на другия ден имаме някаква реакция по лицето. Когато да имаме екземи, също така тези екземи се възпаляват много от тестени захарни изделия. Но естествено ние някакси сме забързани в ежедневието и не може да преценим откъде идва. Хидратация, подхранване, електролити, омега масни киселини, VMG, заедно с ензими. Това е супер основа за красива кожа. Втората част е това какво се случва в нашите черва. Микробиома е на няколко места в тялото, не само в червата, но 60-70% от него е в червната флора. И затова можем да, в зависимост от колко чисто усещаме нашето тяло, да го подкрепим с пробиотици и масла, които да възстановят естествените процеси и естественото разнообразие на бактерии, полезни бактерии. Освен GX Assist и PB Assist и PB Restore, имаме цялостна програма 30 дни, която дава един ресет на цялото тяло. Особено сега, през пролетта, можем да подпомогнем и намаляването на алергични реакции, и намаляването на спад в имунитета. Въобще този микробиом е отговорен за много симптоми. Една друга комбинация бих споделила, която се съчетава противовъзпалителни съставки и подхранващи съставки. Тя съдържа 5
пет неща: капсули куркума, ензими теразайм, зендокрин капсули или масло, зендокрин комплекс и метапауър или на капсули или на масло. Тези пет а, правят изключителна подкрепа на черния дроб и на още метаболитните процеси в тялото, така че да съживи организма. И човек не само се чувства някакси отпушен, усеща намаляване в теглото, без някакво голямо усилие и усеща как просто тялото му започва едни нови живителни процеси. Просто така светват очите, езика, нали, всички повърхности, които може да ги погледнем. И най-накрая идва козметичната част. Ние често на нея наблягаме, защото тя е в очите навсякъде. И често много хора дават много пари за процедури и за продукти, ам, но аз много силно вярвам, че това не ни е нужно, с изключение на една процедура, която изключително много обичам и препоръчвам. Тя се нарича остеоестетика и тази процедура всъщност отпуска мускулатурата. Представете си един така по-интензивен масаж в района на скалпа и всъщност виждаме как кожата ни е обвързана с всички процеси, които така и причиняваме на главата. Мислене, стягане, а, челюстта, стискане. И съответно това определя нашата визия. Дали кожата ни е по-увиснала, дали е нещо свързано с турбички около очите. Така че честия масаж и даването на повече кръвообращение в главата е много ценно. И ние може да използваме естествено помощни масла, а, като мента, като розмарин, като лавандула и да втриваме а, а, маслата покрай ушите. Тук, когато направим такива движения, много добре помага. Главоболието намалява, въобще много. Тоест, грижата за лицето е грижата за цялата глава. А и тези масла са много хубави и за коса. Да се връщаме на нашите рецепти директно за лице, но лицето не е отделна част от тялото. Хубаво е да ги погледнем заедно. Когато подхранваме едното, то се отразява и на другото. И за това често аз държа козметиката ни да е абсолютно без синтетични съставки, тъй като това много често се отразява на нашите хормони. Казахме за лице, хидратация с вода, значи може вечер, ако нямаме грим, просто да измием лицето. С една топла кърпа също може да го попием и да сложим на топлата кърпа базово олио и етерично масло и с него дори да изчистим нали, остатъци от деня. И след което е много ценно да сложим хидрозол. Да знаем качество, да е високо качество, може да питаме розовата вода дали може да я приеме вътрешно. Няколко пъти в годината имаме шанс да имаме и от дотера хидрозол роза, тамян, те са ми на мен любими. И след което веднага след това, т.е. пръскаме лицето, не ползваме тампон, защото това е много ценна субстанция, няма нужда да влиза тя в тампона, след което нанасяме серума. Той, освен че служи като подхранваща част, е и една бариера от слънце, вятър и студ, но винаги е добре да ползваме и защита, слънчева защита през цялото време, както за устни, така и за лице. И хубавото е, че ние имаме много, много качествени слънцезащитни продукти, които могат да се ползват и от най-малките.
Накратко и за тялото, след като сме излезли от банята, ако усещаме кожата си суха, преди да я подсушим с кърпа, т.е. малко даже по-назад, когато влизаме в банята, преди това си правим сухочеткане. На сухото четкане е много хубаво да сложим кедрово масло или гераниум, тъй като те подхранват сухотата и стимулират кръвообращението. По този начин тялото започва да се движи и с сухото четкане се пречисти тялото от ам, такава стара мъртва кожа. Но сухото четкане раздвижва много добре и лимфата. Та, сухочеткане, вода, душ. Най-често аз препоръчвам да не ползваме сапуни, които допълнително имат аромати и такива миризми, които синтетични съставки, а просто да си направим една пяна, в която има кастилски сапун и да речем масла, които харесваме, може да е отново гераниум и кедър, и да ползваме този измиващ сапун предимно в зоната на интимната зона и подмишниците. Цялото другото тяло да се доверим, че то се пречиства и почиства или само от вода, или само себе си. А и освен това, когато нанасяме след това този серум за тяло, той има силата да подкрепи тези пречистващи процеси. Когато използваме прекалено много изчистващи продукти, както за тяло, така и за лице, ние направо събличаме кожата си от способността да произвежда а, маслени съединения, които да се самопочистват, с които да се самопочистват. Така че по-малко сапуни, въпреки че смятаме, нали, друго сме се така, през годините сме събрали като информация, и също важи и за косата. И ето няколко допълнителни съвета за серум за лице и лосьон за тяло. Няколко интересни бази, с които може да си направим серума за лице. Аз много харесвам камелия. Нар, базово олио от нар се оказва едно от най-ценните и не случайно доTERRA е избрала да разреди белия ръбнец в нар. Има много, много добри качества за нашата кожа. Овес, жожоба, авокадо и бадемово олио. Бадемовото може да се ползва и за най-чувствителните кожи. Кои са моите любими масла за серум? Задължително първите три. Ярълпон, бял ръбнец с нар, синя вратига и роза. Естествено, това си е една сериозна инвестиция, но трябва да ви кажа, че когато направя една такава смес, мисля, че това е към 100 милилитра, тя сутрин и вечер я ползвам по две помпички, тя може да издържи 6 месеца. И изведнъж, всъщност, цялата тази грижа се отразява на лицето и ми спестява много пари. Допълнително тези три масла можем да добавим вече други, които имаме. Аз в момента съм на вълна еластичност и подхранване с нероли, много хубаво хае, лайка и магнолия. Но ако нямаме роза, може да заменим с гераниум, тамян и копайба, те са си класика за регенерация. И жасмина също е много подходящ за еластичността и подхранването, възстановяването на тяло, на лицето. Лосьона за тяло може да бъде съвсем семпъл. Особено когато няма някакви специфики.
Но най-силните, в случая тук сме ви предложили, аз ползвам често базово от ядките на слива, които са български ядки, камелия, бадем, авокадо също може. Тези, които вече имаме за лице, може спокойно да ги ползваме и за тяло. Етеричните масла от кедър и гераниум много добре подхранват такъв тип атопичен кожа, която е по-суха, която някакси се чувства така, през зимата а, не е подхранена, пък през лятото малко твърдо опечена. И съответно кипарис и грейпфрут подпомагат кръвообращението, подпомагат да няма толкова а, такива видими венички. А лавандула и тамян винаги ни служат за успокоение и регенерация. Но много етерични масла са безценни за кожата, които дори човек да ги има вкъщи, може да замести тези масла. Примерно евкалипт, сибирска ела, куркума. Те са прекрасни за създаване на серум, ако в момента имаме тях. Дотера също ни е предложила една комбинация от шесте много ценни масла, като смирна, тамян, лавандула, роза, безсмъртниче и тамян. Тези 6 масла са силно регенеративни и сместа се продава готова, но е добре да се разреди, тъй като е така много потентна. И естествено след 35-40 темата за еластичността, да може кожата да възвръща формата си, да не увисва, е много важна за всяка жена. Няколко масла, които можем да прилагаме, са тамян, гераниум, нероли, пачули, лавандула, роза и безсмъртниче. Безсмъртничето е една тиха сила, която може да ползваме за много неща. Например, аз го ползвам за такива малки хемангиоми, които са като червени петънца. А когато нашата кожа е увредена и има нужда от много дълбоко подхранване и така подкрепа за регенерация, ето една рецепта, която е помагала дори на жени, които имат белези от различни пъпки или процедури или ситуации, през които тя е минала през годините. Горе-долу, това е, може да направите вече на око, когато я правите. Алоe вера и рициново масло по една супена лъжица, 10 или 20 капки дори яролпом, роза, магнолия. Това нещо се забърква в едно бурканче, примерно, и се нанася сутрин и вечер, за да може дълбоко да увлажни и подхрани лицето. В рамките на, може би, месец ще видите как кожата просто се изглажда и се възстановява. И така, с дамите създадохме един пакет жива кожа, защото това е процес, който е с нас цял живот. И е хубаво ние да можем да го разчитаме. Да разбираме не само тялото от какво има нужда вътрешно, за да е жизнено, но и кожата какво ни казва. И затова ви предлагаме една комбинация от вътрешна хидратация, подхранване на клетките, пречистване на черния дроб и чревния баланс, персонален серум и масло за тяло. Така че ако имате нужда от някой, който да ви създаде този пакет и лесно да ви построи стъпките, този начин ще ви донесе не само ефект сега, ами наистина дългосрочен ефект. Това е една приказна инвестиция след 10 години да харесваме кожата си. Благодаря ви много и оставам на
разположение при всякакви въпроси. До скоро! Аз съм Антония и обичам кожата си.